Здрасти, стара хора, аз съм Декстър 12 и тук с мен е Да фейкър. Дефекър и днес ще разведем из нашия скайблок, нашето скайблок оцеляване. Тук като си зашняли да умреш. Ала дай! Я скаче. Умрях. Take it. Порти се. Някой се почва, Като аз за съм се начало сетнал. на клипа, басяк. Да. Няма аз имах и такова всичко, само да ми се види як скин. Чак се. Сложи се. Моя по-секси. Ето. Секси фон. Вижте къв скучара, само бухуци разнасяш някакви кожи. Еми, малко така стана. Ладно. Тъй, значи, дай да почнем от ето. Те хора. Чакай ти. Къде си? Между другото, ако някой може да дойде да ни обере фермата за дърво, ще е много Хубаво. Аз ще съм мангал, ще скоча. Така, това е нашата мини фермичка, нещо такова. И аз не знам как да го кажа. Ела да пустим. Подобно. Чакай малко, аз снимам. Това е дървото. Дървета. Това са много дървета. Абсолютно много. И... Ой, изкараме ако. Бой. Така. Човек имаше скелет. Те хора. Това ви казах, че са боя дърва. Така. Брат, взеха ми се карат скайпа и дет му го спавя. Те малко ще става. Добре, тук предполагам, че знаете какво е това. Безкрайни кабелстон. Безкрайни купчета кабелстон. Добре. После ще ходим там. Така. Това е нашите... Моля, че кравите са станали много повече, ела ги виж. Чакай малко, брат. Ко умрете? Аре. Тук са кравите. What the fuck? Прасето нашка се е бъднала. Къде си я видях? Тук е при свинете. Моля, прасето, че ти виждаш ли го? Или само на мен те са глични? What? Да, бе, Виж, гледай нагоре. Да, бе. Спускаш фойерверки. Тъмното трябва. Добре, тук са свинете. Хора, опа, ще да падна. Тук са кравите. Тук... Чикен. Тук са кокошките, тук овцете. И една не е отстригана, трябва да я отстрижим. Аз нямам ли... Ще нямам. Добре, тук са овцете, тук кокошките, тук кравите. И така, тази казах тук свинете. Тук така. Стълбището. Това е стълбището, като се качвам нагоре и надолу. Добре, сега отиваме. Разглеждането 1 час. Какво правим? Добре, тук Дефекър е направил стълбички, защото той отдавна е играл този сервер и си купил флайли, кой беше, да може да лети. V+, Опа. Ако си вземете V+, Да, ако си вземете това, че V+. нямам кит V+. Че аз като пенсионер се качвам. Сега да правя някакво плюс. Помниш ли това е? Опа. Няма ли още? Аре, пъня. Качели са. Това е хора... майко, изкарах всяко. Значи, това е балона. Някакъв балон. Вътре е това. Вътре... се спамват изроди. Да, опа. Вижте, човек. Вътре Дефекър измисля много хубав начин. Пуска, мани ще натрепа. Направо прекрасно. Имам редстон. Ой, дай ми тук полшанката. Полшанка, брат. Аз се отрепа. За мене. Знаеш колко ме интересува? Крадец. Къде си, че няма PvP тук, направо ще смачка. И тъпа пажна. Имам и захар. Изяш се. Добре, хора, искате ли да ви кажа какво е това? Той е циганен. Си направил тук за него си специален стол. Тук аз му направих машката, дадох му да яде от моята торта. Ма сега ще я знам. Някъде. Пу.
Направих му маса тук, Аз не съм ял изобщо от тази торта. Много по-добре. Направих му маса, стола му направих. И аз му казах, сложи си тортата на масата. Той слой на земята. Представете ли колко магари? Хора, мисля, че това ще е за клипа. Дай нещо да правим сега. Хубаво е. И така. Сега. Най-интересната част, ако стоиш да береш дървета. Хубаво е. Хора, ще така. Съберем малко дървата. Ти такова. Това е аз. Пак паднах. Хубаво, че. Пада, умира. Така. Да, ако е някой, нали, който играе в Soulplex, да даде малко пари, защото бедни сме. Или някакви айтеми, какви да е. Диаманти и нещо. Латни ще мога да през. Да си просим нещо, ако е възможно. Да. Ако играете много по-често, ако сте играли от много време Soulplex, да влезнете и ще може да живеем... Да, обясня. Сме играли 15 минути. Да. Ама не беше интересно. Да. Някакво правим. Сега нещо скучно да става и мене ми се строи. Ако дойдете, може да не стане по-забавно. Да, знам. Ще уширим повече и ще станем много повече хора. Идеи, брат, какво да правим? Давай идея, ако може да дарете. На мен ми е скучно в момента и се разхождам. Давай на мен, аз чупя Просто дървата. се занимавам да ти събирам дървата. Но мене накара, нали? Да, затова. Много защото ясно. на мен не ми се занимава. Моля, знаеш колко яко стана? Тъй, утре имам нов клиент. Хе-хе-хе. Още едно интро ще правя. Брат, много интрота взеха да стават да правят и не е хубаво. Така е. Колкото по-известен ставаш, то така. Мене ме радва да ги правя. Ама много ги... Такова. Малко да спомня нещо за мен в клипа ти става ли? Не, то не е спойва ми, не знам как да... Давай, добре. Няма проблем. За тия, нали, които мене гледат, може... после ще ми пратиш клипа, защото аз искам си го кача в канал, защото не съм качвала нищо. Имам проблем с фрапса и не знам това дали е от Windows или от видеокартата. Когато си сменя видеокарта на тази вградената, всичко върви окей, пък Ах, че будала. когато я върна на Nvidia, самата Minecraft крашва. И това е много тъпо и не мога да снимам. Пък ми лагва много на вградената видеокарта, тъй че някак да снимам там. Някаква програма, ако можете ми кажете да снимам и да ме научите как се снимат, съм много благодарен. Да. Толкова се? Да. Добре. Пък аз ако такова ще напиша в видеокарта. Падна ли? Поне 5 пъти, човек. Аз имам каскет. Каскет. Да, Ти имай късмет. трябва ми диаманти. Човече, да му питам нещо, поне му отговоря. Хубаво хора. Ако ви е... Да спрем на клипчета. Хубаво хора, ако ви да спрямо клипчета. Да ти имам лойката, човек. Не, базиках се, няма го спрем. Ще правим. Добре, не знам. Знаеш какво ще направя? Знаеш какво? Чакай. Вон. Брат, много не ти обръща внимание, защото ще смисъл пишат на скайпа и говоря. Мерси. Че ме обръщаш толкова внимание. Не, човек, аз пак ли бе? Сериозно ли паднах? Аз ще го спирам, защото много филвам. Не съм. Как ти филвам, защото малко се смея да видят къв си ретард. Не, вярно. Аз нарочно падам, нали те?
Но ще падна, той сега иска да ме изложи пред люпа. Аз го съм. Опа, чай, че написа. Така. Хубаво, аз като умря, вече спирам клипчето, човек. Чакай, брат, че малко тук фелнах сега. Но маят, за корен в 70 глупости, тук сега за нищо. Аз ще ти такова ти. Че гледай, ако става тук нещо, сега гледай, като скачам на ти, за какво така, бе? Брат, трябва да спачна, ето, защото... Нали не си в Майнкрафт сега? Майнкрафт? Ма играеш ли? Що вика? Добре. Ама виж, нещо стана. Так, точно направи сега. Няма нищо, виж, от само себе си нещо такова са прибраха са. Не знам как стана. Нищо не съм правил, честно. Чакай. What? Аз язикам. Коста. Ще песка. Аз си тъпите шрифтове, човек. Пак се фърлих без да искам. Ще го спирам, брат. Спря ли? Нещо чао, нещо. Това ще бъде от нас, хора. Надявам се да ви е харесало. Може да се абонирате за мене, за него това е някакъв грах, ако се абонирате ви... Тето, чакай. Надявам се да се абонирате за двамата. За Ако ви е мене. харесал клипа. Аз ще изрежа. Ще ме издрежиш, ще ли? Изрежиш, казах, бе. Ти глух ли си? Абе, аз съм глухо, мъга. Какво си правя тук? Не знам, нещо стана. Ти ми обра градинката, копеле. Нищо. Хубаво, Не, защо е? Те някои бяха пораснали на половина нос. Стига ме прекъсва, бе. Няма стига, бе. Хора, надявам се да ви хареса. Махи се! И... Нико. Стига, спри се, но ма дразниш, Чулен, хубаво. Чао.